Сега към една акция на Министерство на вътрешните работи във Варна. Християня Червенкова с още информация. Добър вечер. Преди минути от Главна дирекция Национална полиция осведомих медиите, че всъщност тече акция по срещу борбата с наркоразпространението в Варна. Към този момент от полицията съобщиха, че са задържани двама души. Те са с предишни криминални регистрации. Повече подробности обаче за тях ще бъдат съобщени в утрешния ден, заедно с прокуратурата. Директорът на Главна дирекция Национална полиция Атанас Илков обяви, че един от приоритетите на полицията е всъщност именно да пресекат наркоразпространението. Били са претърсени и открити така значителни количества растения, най-вероятно става въпрос за марихуана, в големи помещения в морската ни столица. Но повече от думите на Атанас Илков предполагам да чуете сега. В хода на полицейската операция бяха установени две помещения, помещения, които са на площ между 300 и 400 квадратни метра, в които колегите установяват наличието на растения, които все още не знаем като бройка, защото действията по разследването тепърво ще започнат. И в друго помещение установяват суха маса, която е вследствие на това производство. Още подробности на нашия сайт и в късната емисия на BTV новините. Така се разделяме. Останете с програмата на BTV.